аз не мисля, че ние българите всъщност чак Се до мразим такава толкова степен много. имаме такава неприязан един към друг. Аз мисля, че това е съвсем целенасочено. Ако българина за миг спре да слуша новини и там да се обучава по фармацевтика, като си пусне реклами и такива неща, нали, за лекарства и така нататък, и осъзнае силата на своята земя, силата на собствения си потенциал и силата на своята енергия и концентрация, тук за един ден ще стане рай. Затова е тая пропаганда, затова е това унищожение и бутане в деструктивни посоки. Кое те все още те държи в България? Аз също като Нам Джун Пайк съм на мнение, че следващата нация, която ще бъде на върха на пирамидата, което е много така стряскащо, имайки предвид глобалната политика, съм на мнение, както и той, че България ще се превърне в рая на земята. Тя е. Единственото, което се очаква от нас е да го осъзнаем. И за това съвсем целенасочено така се опитват да ни убедят, че ние сме много Малки. агресивно настроени един към друг, което е една пропаганда въз основа на една илюзия, наречена социални мрежи.